поевтиняване с около 3% на бензина и на дизела за последния месец. Цената на суровия петрол също продължава да върви надолу, противно на рисковите ситуации в света и заплахата от военни конфликти. В Китай пък няма потребление това лято, което е стандартното. И естествено не само в Китай, но и в Америка. И естествено цените на петрола тръгват леко надолу за месец около 10 долара. А и както виждате, нашите бензиностанции почнаха вече цените полека-лека да пълзат надолу. Всяко едно сътресение, примерно ако стане нещо близки изток или някакъв друг проблем някъде, е възможно да естествено веднага се обърне тренда. Има сега някакво напрежение пак в близки изток, но се надяваме, че се успокоят нещата. Ако е така, следващите два месеца ще виждаме цени на колонките дори до 10 стотинки по-ниски, говоря за светлите горива. А за потребителите цените остават високи. Какво смятате за цените на горивата? Ами смятам, че са скъпи. Скъпи са? Ами скъпи са, разбира се. За заплатите, които взимаме в страната? Ами какво работят за 800 лева заплати? Но цените на горивата са високи. Ами за мен са високи, разбира се. Вие може ли кажете само за колко зареждате средно? Ами всяка събота и неделя пътувам. Доста. А по данни, България е на второ място след Гърция по бензиностанции на глава от населението.